И вие ли отлагате? Колко още ще продължавате да отлагате? Да отлагате своята реализация, своето развитие, да отлагате новият начин на живот, да отлагате своят прекрасен живот. Защо още не можете да започнете да материализирате? Защо още не можете да започнете да печелите парите, които искате, да се развивате в областта, в която искате, да живеете живота, който искате? Едни от причините за отлагането, това са ограничаващи вярвания, саботажи, различни програми, които ни пречат да вървим напред. И тези програми много лесно могат да бъдат преодоляни. Всички пречки и всички програми, всички ограничаващи вярвания могат много лесно да бъдат премахнати, решени и да започнете да живеете един нов живот, да започнете с увереност. Увереността е едно от основните неща, които ви пречи, което ви спъва да продължавате напред. Ако ти е писнало да отлагаш и желаеш да станеш уверен, решителен, действащ човек и да започнеш да материализираш парите, които искаш и бизнеса, който искаш, свържи се с мен, за да ти кажа как може да направим сесия за най-бърза и лесна реализация.